Радиотеатърът за младия слушател представя Грънци продавам! Хайде на хубавите грънци! Стомни гивеш паници делви! Ефтино ги давам и най-шарената делва за саханче жито! Чувате ли ма? Хей, гранчарът дошъл! Люх, Мари, какви са хубави! По-шарени от лани! Дай ми, майстори, оная стомна! Не, другата! Хана я, светлата! Та да ми светне на душата! Аз пък искам по-мудрока! Хей, оная с моравите шар! Дръж, булка, дръж! Насам! Гранчарите тука! Хайде на шарените стомни! Гивечи паници гарета! Хайде! Сиромашка правда. Живял някога един гранчар. Сиромах човек бил той. Правил гърнета, паници и стомни от глина, изпичал ги в гранчарската си пещ, нашарвал ги с разноцветна глеч и обикалял селата да размене стоката си с зърно. Този гранчар имал един драглив кон, една каручка и един син. Деян се казвал синът му. Деян бил добро и умно момче. Когато момчето станало на 18 години, бащата натоварил каручката с грънци и рекал: Хайде, сине, време е да ме отмениш, мъж си вече. Сядай на каручката и тръгвай да продадеш грънците. В това време аз ще майсторя другите, като се върнеш, да има готови за нова продан. Няма да те уча какво да правиш. Ти си имаш свой ум и разум. Само едно ще ти река. На отиване мини по горния път, а на връщане по долния. Насред полето има един кръстопът. Когато стигнеш там на връщане, за да знаеш кой път да хванеш, изправи се с лице към месечината и дигни лявата си ръка. Където покаже тя, натам тръгни. Там е правият път. Сбъркаш ли и тръгнеш ли надясно, ще стигнеш до свърталището на разбойниците. Чули? Чух, тейко. Запомни ли всичко? Запомних. А сега на добър час. Да си жив и здрав, тейко. Ди, кранта, ди! Седем дни и 7 нощи пътувал Деян. На 8-я ден осъмнал в някакво село. Спрял на мегдана и се провикнал: Грънци продавам! Елате, хора, да видите какви шарени стомни, паници, гърнета и гивечи съм докарал! Събудете се, хора! Гранчарете тука! Елате да си купите от хубавите грънци! Какво е това село? Жива душа гачери няма в него. Ето някой идва. Грънци продавам! Грънци, хубави грънци продавам! Хич ме и не поглежда, подминава. Хей, бабо! Бабо, жива да си, ела да си купиш стомна. Само за паница жито най-шарената ще ти дам. Сполайте, синко. Стомна ми трябва и само на мене ли? Ама къде ти зърно наше село? Че защо тъй? Голяма мера гледам имате. Голяма, синко. Ама постали са нивите ни. Силица няма да налеят зърно. И колкото прибереме, уния го грабната чак уметат хамбарите ни. Кои има, бабо? За кои думаш? Не си тъдявашен, ти не знаеш. Тук имаме един кмет, огън да го гори. И него, и съветниците му. Мнозина ли са съветниците му? 9 мина, все едни брадати. Кметът и той носи брада до пояса чак. Та те ли грабят зърното? Грабят те не само зърното. Ризите от гърба ни смъкнаха. Остава и кожите ни да ударат.
Що ме тъй? Никой нищо няма да купи. Няма, синко. Не си губи времето. Иди в друго село. Ще ида. Само, че конят е уморен, ще трябва да си почине барем един ден. Утре още в зори ще тръгна. Продава се! Продава се! Продава се 100-годишното общинско торище, натрупано на край селото. Който го купи, няма да загуби. И за едници не дни. И за торището пари искат. Торище ли? Що може добра работа да свърши? Може, синко, ама нали чу? Пари искат. Ти имаш ли пари? Нямам. Грънците ще дам. Те много чина добре, сине. Струва ли си за торище да ги дадеш? Струва си, бабо, струва си! Хей, глашатайо! Води ме при кмета! Да видим, ще дойде ли купувач. Не ми се вярва. Сиромаси са селените, ама са хитри. Няма да дадат за буклук пара. Все ще се намери някой будала да даде нещо. Колкото плати, давам го. Кмете! Ей, кмете, тука ли си? Тук е, ела, какво има? Воде ви един момък другоселец. Той иска... Какво има? Какво искаш, юначе? Искам да взема вашето 100-годишно торище. Ще го вземеш. Ама какво ще дадеш на среща? Аз съм гранчарски син. Докарал съм грънци за продан. Вземете ги всичките. Така де? Тръж се, кмете. Искай още. Малко е, струва ми се. Как да е малко? Пълна каруца с такива хубави грънци. Щом кметът казва, че е малко, значи малко е. Донади нещо. Добре. Ведно с каручката ще ви ги дам. Слушай, момко, хайде дай и коня, да стане пазарлъкът, а? Ако дам и коня, ще трябва пешком да си ходя. А дълъг ми е пътят. Дълъг къс, толкова. Ако щеш, давай коня. Вземете го. Всичко вземете. Хей, там е на Мегдана. А ти, глашатайо, води ме да видя торището си. Хайде, тръгвай! Ама, че будала намерихме. Ти, кмете, ще вземеш коня и каручка. Ще ги взема, как да не ги взема. А ние ще си поделиме грънците. Съгласен ли си, а? Съгласен съм. Как да не съм съгласен? Слушай, глашатайо, нищо нямам. Само тази пара ми остана. Вземи я. Защо ми я даваш? Искам да удариш пак барабана. Да събереш хората от селото ей тук, край торището. Дадено, дай парата. Какво да думам? Ти нищо. Аз ще им кажа каквото съм намислил. Чуйте ме, добри хора! Тихо сега. Аз ви повиках. Ето какво ще ви кажа. Вземете си от този тор, кой колкото иска, и наторете нивите си. Де да можеш, ето и... Не си от наше село, ти не знаеш. Общинско е това торище. Кметът и съветниците му не дават да припариш край него. Вардат го от проклетия. Ама то вече не е тяхно. Аз го купих, добри хора, и ви го раздавам безплатно. Да си жив и здрав, момко! Ще харосат най-сетне нивите ни. Ще харосаме и ние, сиромасите. Благодарим ти от сърце. Идете си сега по къщите и се върнете кой с каквото може. Треш се, момко, парата, не ти еща. Защо ми я връщаш, глашатайо? Момко. За добрината, що стори, аз старецът ръка трябва да ти целуна. Айде, тръгвайте, хора, да докараме каруците! Впрегнали сиромасите колите и загребали торището. Цели 20 дни карали те тор по нивите си. Свършил се торът, а на 20-тия ден при вечер един сиромах пак дошъл с кош. Защо така си укъснял, байно? Не съм укъснял. Наторих си харно нивата. Ама булката, като видя как избоя онова мети жито след тора и дъжда, иска тори за градинката в двора. Та ме проводи да огреба пепелчука.
Що ме за малко все ще се намери. Поостържи тук таме земята. Тъйде, не ще кой знае колко. Ей, тук има някоя и друга лопата. Ще го сбира. Ела насам. И тук има. Ей сега. Къде има? Тук. Ага, ей тук. Тук май какво бе? На камък ударихме. Ага, камък. И гледай, им голям камък. Хем голям, хем равен. Верно, равен като плоча. Я остържи още малко. Чекай. Плоче. Кой знае дали няма нещо под нея? Кой знае? Да я дигнем, а? Я дръж оттам. Я, дигай сега. Диги. Не помръдва, бре. Ей, какво сте се напнали вие двамата, бе? Какво има там? И ние не знаем. Елате всичките дружно да махнем плочета и да видим. Хайде, дръж оттам, подигай с лопатата, подигай. Кажи, бре, голямо нещо. Готово. Делва. Сребърна делва. Дръжте да отмахнем капака. Жълтици. Догоре пълна с жълтици. Голям късмет имаш, момко. Пада му ще. Голяма добрина стори той на цялото село. Идат. Насам идат. Кои, бе? Кои идат? Кметът и 9 му брадатковци. Какво сте се сбрали тук? Нали огребахте вече торището? Кмете, гледай, кмете. Сребърна делва с жълтици, пълна. Де? Ето. В общината! Носете я в общината! Тя е на момъка. Той е купил торището. Купил е торището, ама не и земята. А делвата е била в земята. На момчето е. Тя беше заровена в самото торище. Тъй беше. В торището, в самото торище беше. Където и да е била, наша е. Като е ваша, защо не сте си я прибрали по-рано? Чакахте момчето да я изроби. Негов е късмета и никой няма право да му я отнеме. Дайте делвата, дайте, я ви казвам, дайте делвата. Дай, момко, делвата, ама празна им я дай. Тай, всичко изсипи. Нито една жълтица да не остане в нея. Как така празна? Така. Дайте я с жълтиците. Остави. Нали чуваш? Всички казват, на момчето бил късметът. Хайде, вземете делвата и да вървим. Отнесли съветниците празна сребърната делва, а сиромасите донесли кожени дисаги. Напълнил Деян дисагите, купил един хубав кон, преметнал на него дисагите, а сам се наместил на седлото. Изпратили го селените с благословии и благодарност от сърце. Тръгнал Деян за своето село. Поел по долния път, както му поръчал баща му. Кмете, мекошав си ти, кмете. Защо остави жълтиците на момчето? Аз съм мекошав, а пък ти си глупак. Не видиш ли? С момчето е цялото село. Искаш да насъскаме всички ли? Че те можеха с пръти да ни пребият, ако се наяжат. Ние имаме тежки ятагани. Имаме, ама висят по стените на скривалището не. Дотето стигнахме до тях, я останеше чита в някой от нас, я не. Прав е кметът. По-добре да застигнем момчето само на път. Тъй намислих и аз. Тръгваме още сега. Запашете ятаганите, отлепете брадите, оседлайте конете. Добре. Оседлани за кмете. Хайде, тръгваме. Не само жълтиците, и главата му ще вземем на момъка. А в това време Деян безгрижно ездил и се свирукал в тихата нощ. Греела пълна месечина. Извървял момъкът полето. Навлязал в една гора. Колкото по-навътре отивал, гората ставала все по-гъста. По едно време Деян дочул тропот и чупене на клони. Спрял коне.
Хей, кой идва там, звяр или човек? Сега ще видиш. И двете. Разбойник? И не само един, а цяла дружина. Пипнахме ли те най-сетне? Стой! Стой, не мърдай! Погледни, колцина сме, къде ще бягаш, а? Право е, в ръцете съм ви. Ама гласовете ви ми се чинат някак познати. Я какво набито ухо имаш? Тъй си е. Стари познати сме. Затова те настигнах. Какво проклетници искате от мене? Първо дисагите, после главата. Ако пък повече ти се харесва, може да бъде и обратно. Не ми се харесва нито едното, ни другото. С Богом! Дръжте го! Няма да избяга далеко напред! Ще го стигнем, ще го хванем главатарю! Краснете се, преградете пътя му! Заобиколете го! Какво е това? Какъв е този облак, дето ни загъва? Пухали! Цял облак пухали! Пазете си очите! Къде се взеха толкова бъде? Сечете се, тагарите! Сечете ги! Ти, коньо! Ти, бързай, коня! Насам ела. Кой ми вика? Аз те викам. Бързо ела насам. Кой си ти, Левенто, и откъде се взе? Побратим съм ти. Дойдох дружина да ти бъда. Искаш ли? Как да не искам? За другар душата си давам. Накъде си тръгнал сам? Отивам си, а ме нападнаха разбойници. Видях. Загубен щях да бъда, ако не бяха бухалите. Откъде се забраха толкова много? От цялата гора, от клоните на цялата гора ги вдигнах да ти помогнат да се изкупнеш. Ти? Как можа? Не питай. Да бързаме сега. Разбойниците ще се разправят с бухалите и пак ще те пълнат. Техните коне са бързоходи, ще ни стигнат. Зато и по-добре да се скрием и да ги заблудим. Къде ще се скрием? Разбойниците сигурно познават добре тази гора. Тук има една пещера. Голяма е, с конете ще ни побере. Ще ни изловят като мишки в нея, побратиме. Няма, не бой се, щом се смене. Ела, ще видиш, няма да ни открият. Ела, ето е пещерата. Влизай по-бързо. Такава ще да е. Не може далеко да е отишъл. Претърсихме наоколо гората главатарю. Няма го! Тук някъде имаше една пещера. Дали не се е спотил в нея? Право бе. Може в пещерата да се е мущал. Търсете пещерата. Ето отвора. Чакай, аз ще вляза пръв. Чакай, главатарю. Не може да бъде вътре. Не видите ли, цялата дупка е умотана в паежина? Тъй ако беше влязал, паеджаната щеше да бъде разкъсана, а тя е цяла целиничка. Да вървим, да не губим време. Трябва да е излязъл от гората. След мен, напред! Каква е тази паеджина, побратиме? Когато влязохме в пещерата, нямаше. Нямаше. Аз нали ти казах. Не бой се, щом се смене. А сега и ние да вървим. Да почакаме, побратиме. Разбойниците са още наблизо. Наблизо са, ама са пред нас. Остава да ги прогоним. Как ние да ги прогоним? Как ще ги прогоним? Как ли? Чуй! Грамотевица. Пък небето е съвсем ясно. Ясно, ама в миг ще потъмнее. Ето. Ей, какво време! Изведнъж стана тъмно като в рок. Върви след мен, не бой се. Сега никакви разбойници не са страшни. Ще се откажат тази хала да те търсят. Вървели по братимите в развилнялата се нощ. Вир вода станали. Не срещнали никого. Разбойниците като че ли в дън земята потънали. На разсъмване по братимите стигнали някакво ханче. Има ли някой тук? Никой не се обажда. А огънят накладен и виното капе от канелката. Чини ми се не е добро това място. Да не е това ханчето на разбойниците. Тейко ми каза, че единият път от кръстопътя водил в разбойническото сварталище. Ама ние в тъмнината не видяхме кръстопътя. Ела да огледаме наоколо. Чуваш ли нещо? От кладенеца гачи ли идат приглушени хорски гласове? Да идем до него. Пренеши се и така върви. Сух трябва да е, щом има хора вътре. Тихо. Да чуем какво си приказват. Аз пък ви казвам, никой друг не е. Освен гранчарският син, жива душа нямаше наоколо. Будала си беше и пак си е будала. Сам влиза в капана. Влязал е. Конят от коле спря. И от виното е пил. Както е капнал от умора, стига му една пахарка, за да заспи като заклан. Какво ще кажеш, главатарю? Дали е заспала?
И заспал да е, и да не е, главата му ни е в кърпа вързана. Струва ми се, време е да излизаме. Какво ще кажете? Време е, главатаре, време е. Що ме тъй? Хайде да се изкачваме. Побратиме, да бягаме, загубени сме. Ако бягаме, ще ни настигнат. Трябва да измислим нещо друго, защото по-сгодно място да се разправя с тях не ще намеря. Сетих се. Ела бързо да влезем в ханчето. Там ще ти кажа какво ще направим. В синца ли излязохме от кладенеца? В синца, главатарю. Наврете тихо. Заспал ще да е, а? Не, чува се нещо. Чакайте. Някой пъшка, бе. Пъшка. Бързо след мен. Бързо. Какво е това? Помогнете, пребиха ме, ограбиха ме. Кой куче си не е изпреварил? Ей го там за тезгяха, напи се заспа. Я виж, ти стоварил се върху дисагите с жълтици. Я ги издърпай. Ай сега, главатар. Що си там, не ме гневи, ще те цапаросам пак. Абе, не ме буди, бе. Спи, само се отмести малко да взема дисагите. Дисагите ли? Не ги давам. Ей, къде тръгнаме? Отивам си, останете си със здраве. Кой? Я, остави го. Никъде няма да отиде. Не виждаш ли, не може на крака да се крепи. Я излиза навън. Ще падне, бе. Оградете го отдалече. Нека се посмеем малко с него. Дай дисагите! Дай дисагите, бе! Чуваш ли, пияна главо? Не ги давам. Дай жълтиците, дай ги. Пък аз ти казвам, че няма да ги дам. Няма да ги дам. Кладенеца ще ги хвърля, ама на теб няма да ги дам. Пияне, да му нямате вяра, може и да ги хвърли в кладенеца. Гледайте! Хем наистина отива към кладенеца. Дръжте го, не му давайте да ги пусне. Ти млъкни там, бе. Пусна ги. Пусна ги и си заминава. Да върви по дяволите. А ние да извадим жълтиците. Аз ще се спусна да ги взема, главатар. Ти не! Да скриеш половината за себе си, а? Не! Синца да слезем. Поравно да делим. И аз тъй казвам. В синца ще слезем. Чакайте, не се пускайте! Аз първи ще се спусна! Видя ли, побратиме? Хванаха се на въдицата. Какво ли ще правят, като видят камъни в дисагите, а не жълтици? Каквото ще от тяхна си работа. А ние трябва по-скоро да отклониме водата. Дай брадвата, ти грабай каквото намериш. Така. Гледай, пълни се вече кладенеца. Да се препълни трябва. Да издави всички там долу. Те са побратими, познах ги. Още нощес в гората ми се чинеха чути гласовете им. А сега, като ги видях на виделина, съвсем ги познах. Макар че са си махнали брадите. Първият, що се спусна в кладенеца, беше кметът, а другите съветниците му. Отървахме хората от тия разбойни. Най-напред отърва ти моята глава. Нали зато и съм ти дружина. Да не приказваме сега за това да вървим. Дълъг път ни чака. Яхнали пак конете, цял ден препускали, затъмнели в един голям град, отседнали в най-големия хан. В този град господарувал един зъл цар. Като научил той, че в хана има непознати пътници, изпратил рано на другата заран един свой велможа да узнае, що за хора са новодошлите, откъде идат и какво носят. Велможата на бърза ръка разпитал ханджията и се върнал при царя. Казвай какво научи. Откъде идат и къде отиват, не разбрах. Ама узнах какво носят. Това е по-важното. Казвай бързо какво носят. Пълен чувал. А от тук купили кожени дисаги и ги прехвърлили в тях. Какво прехвърлили, бе? Жълтици. Пълни дисаги с жълтици имат. И само една братва. Така де. Чии са жълтиците? На Русокосия. На Деян. Ще го оженим и този Деян. Ще го оженим за дъщеря ми и на бърза ръка ще го пратим на ония свят, а жълтичките му хоп в моята хазна. Хайде, върви в хана да ги калецаш на гости.
Колко гиздави станахме ние в новите гайтанли и дрехи. Ех, да се видиш по братиме, момък за чудо и приказ си. Себе си не мога видя, ама гледам теб и царската щерка ще те хареса, ако те зърне от нейде. Ей, юнаци! Тука ли сте? Тука сме, тука. Влез който си. Добър ви ден и добре сте дошли в нашия град. Благодарим. Ама кой си ти и кой те праща? Аз съм царски велможа. Сам царят ме праща. Щом научи той, че такива хубави момци са отседнали в хана, проводи ме да ви калесам на гости в палата. Хубав ли е палатът на царя? Палатът е и хубав и не толкова, ама царската дъщеря няма равна на себе си в целия свят. Хайде тогава да я видиме. Хайде, царят ви чака. Заключили побратимите с 3 ключа вратата на стаята в хана, където били пълните с жълтици дисаги и тръгнали подир царския пратеник. Щер ли повой си ме, майко, повила, с мляко горчиво ли клета кърмила, та моята момина хубост залагат за пусто сребро или жълти жълтици. Та моята момина хубост залагат за пусто сребро или жълти жълтици. Пусто стало среброто проклето, пусти осталите с жълти жълтици. На пусто била е и хубосто майна, щом носи ми мъка и сълзи потайни. На пусто била е и хубосто майна, щом носи ми мъка и сълзи потайни. Стига си, циврила. Не ти е за първи път. Тази ще бъде 40-та сватба, не свикнали. Не искам аз такива сватби. Не ще да подмамваш с моята хубост момците. Колко левенти един подир друг влязоха в палата весели и радостни, че ще има царска невяста. А найдоха смъртта си. Отщо умираха като заспят, не зная. Не бива и да знаеш. Доста е това, дето знаеш, че жълтиците на всичко отидоха в моята хазна. Жълтици! Жълтици! Уния бяха все царски и болярски синове, а той е момък и от народа. Цървулите ли му ще сложиш в царската хазна? Я млъкни! Той не е женска работа. Зная аз какво правя. Пак ти върви, хайде върви да се облечеш като за гости. Момъките неговият побратим може всеки момент да дойдат. Ето ги идат. Велможа да ги води. Кой е жениха? Дея не е, он е там русокосият. Колко е хубав! Как, татко, не ти е жал да погубваш такъв хубав момък? Пак се разциври. Хайде, обърчи си сълзите и върви да се приготвиш. Като плесна 3 пъти с ръце, тогава ела сама да почерпиш с вино гостите. Хайде, отивай. Чакай да го погледам още малко. Ти май се заплесна по този Деян. Я бързо отивай, после ще го гледаш. Добре, отивам. Посрещнал царят гостите. Нагостил ги, дето се казва по-царски. Когато се нахранили, царят... Виното! Донесете виното! Добре сте дошли, юнаци. Което и право е. Такава хубавица през целия си живот не съм видял. Добре заварили, княгиньо. Пий, на здраве. Да си ми жива, хубавице. Сега почерпи, Деян. Пий и ти, юначе. Защо помръкна слънцето в очите, княгиньо? Защо пред мене сведе тежки ресници? Не питай. Моля ти се, пий. Не, няма да пия, докато сама не вдигнеш за мое здраве бъклицата. Да вдигна бъклицата за твое здраве. Добре. Здрав бъди ми, Деяне. Дъще, какво правиш? Благодаря ти, хубавице.
Сега и аз ще пия. За твоята хубост ще пия. Остави бъклицата. Седни до мен да те погледам. Харесва ли ти моята щерка, Деяне? Много, царю. Да ти я дам за жена, що ме тъй. Какво ще кажеш, побратиме? Вземи я. Аз като съм с тебе, от нищо не се бой. О, от мене по-честит не ще се найде на света, царю. Направили голяма сватба. Докъсно яли, пили и се веселили. Само княгинята тайно ронела сълзи. Най-после свършила сватбата. Млъкнали певците и цигуларите. Всички сватбари си легнали. Станало тихо, претихо в палата. Само в стаята на царя се чувало шепот. Дали са заспали? Заспали са, царю. Всички до един са заспали. Хайде, време е тогава. Донеси съндъчето. Донесъл го вече. Ето го. Ай, на дяда душегубката, и на дяда змиичката. Тази нощ ще си имаш пак работа, драгичката. Трай, проклетнице, трай, осойнице. Потрай още малко. Ей, сегичка, ще те пуснем. После ти си знаеш пътя. Знае си пътя, хубавичката ми. Добре е научила и през коя ключова дупка да се провре, кого да клъцне между веждите и на бърза ръка да го прати на уния свято. Трябва, царю, съндъчето и да позлатиш. Зера колко пара е натрупала тя в хазната ти. Натрупала е, драгичката ми. Много сребро и злато е натрупала. И още колко ще трупа. О, нали душегубки, мила, ой, проклетнице. И на мен ли почна да налиташ? Пази се, царю, настърви се вече живот. Да, готово е, хайде да го пущаме. Дай съндъчето на прага, така. Отваряй сега капака полека. Хоп! Змията изскочила като стрела от съндъчето. Отзовала се при стълбището, изпълзяла по него чак до третия кат. После поела по дългия коридор и се насочила право към стаята на младоженците. Но тък му стигнала до вратата и... Свърши се с тебе. Хей, побратиме! Събудете се, побратиме! Кой тропа? Аз съм Диане, твоят побратим. Отвори бързо. Какво има, побратиме? Защо не будиш? Да не си зло усетил. И добре, че го усетих. Погледнете. Пепелянка! Ох, побратиме, благодаря ти, от сърце и душа ти благодаря. Ти отърва от смърт своя побратим, а мене от вечна мъка. Видях аз сълзите ти, невясто, затова легнах пред прага на стаята ви да пазя. Да се махаме от тука. По-бързо да се махаме. Да. Още щом се разведели и разтворят портите, ще се махнем от това змийско свърталище. Не. По-добре да не чакаме нито миг. Аз имам ключ. Това наистина е много хубаво. Ще се измъкнем тихомълком от палата още сега, докато никой не се е събуди. Ами стражите? Спят като заклани. Всички са пияни от сватбения пир. Никой няма да ни усети. Хайде, тръгвайте по термене. Извел побратимът младоженците от палата. Отишли тримата в хана, прибрали дисагите и се метнали на конете. Царската дъщеря седнала напреки на коне пред Деян. Преди да се събуди царят, конниците препускали вече далече в гората. Не ще ли ти бъде мъчно, невясто, дето от сега нататък ще живееш в проста гранчарска каштурка? Ех, Деяне, по-добре ще ми бъде в бедна каштурка с радост и обич, отколкото с мъка и сълзи в палат. Обич моя ненагледна. Ще видиш колко много ще ти се радва добрият ми Тейко. Ще ме научи ли той да пъстря стомни? Искаш ли? Искам. Що ме тъй, ти ще станеш истинска гранчарска жена. Ще стана, ще видиш. Вярвам ти. А защо сега, гугутки моя, трептиш като лист? Страх ме. Много ме е страх
Да не ни настигне баща ми и да ме върне в палата. Не бой се. От нищо да не се боиш, щом е с нас моят верен побратим. Препускали конниците 7 дни и 7 нощи. Най-сетне, на 8-я ден, стигнали Деяновото село. Преди да влязат в селото, Деяновият побратим спрял коня си и рекал: Моят път беше до тука. Сега ще ви оставя, а вие преберете се в гранчарския си дом и живейте честито и справедливо. Прощавайте. Чакай, побратиме, къде отиваш? Гледай, на дим се превръща. Побратиме, не ни оставяй! Аз пак ще дойда. Ще идвам всякога, когато имате нужда от мен. А сега прощавайте. Кажи ми, моля те, от сърце те моля, кажи ми какъв човек си ти и кой те проводи да ме вардиш из пътя? Аз съм народен син, войн съм. Проводи ме моята майка да те пазя, защото стори голямо добро на сиромасите. Как се казва твоята майка? Правда, сиромашка. Радиотеатърът за младия слушател представи Сиромашка правда, радиопиеса от Бистра Жечкова по мотиви на български народни приказки. Участваха Славка Славова, Домна Ганева, Асен Кисимов, Иван Кондов, Петър Василев, Константин Димчев, Борис Арабов, Теофан Хранов, Георги Раданов, Георги Попов, Евстати Стратев, Стоил Попов, Кирил Янев, Никола Гълъбов и други. Режисьор Иван Рачев. Музикално оформление Мирчо Сливенски. Тон режисьор Любомир Михайлов. Звукооператор Димитър Палашев.